Ah, sam gotova s update-om. Jas. Brej! Ау. Ау. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Днес, заедно с Сашко и с Монстъра, ще разкриваме духове. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да ме зидите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате евтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Пака-пака! И хили бе. Леле, монстър, когато има компютър за 5000, зарежда по-бавно от тебе. Аре ме, монстър, 2 часа зареждаш. Хелън Уилямс. Трябва да ескейпнеме. Да духа. И с мъч стикове. Мише, духата, къде ще ходи? Ей! Дай си ми това, бе! Искам и МФ. Пу! Мизерници. А, добре. Взимай си. Мерси, вземи термометъра. Къде е, не го намирам нещо. Гледа са. Ей, жара гадна, изчакай къде тръгна, бе! Смел човек съм. Смел човек си. Не мога да изчакаш 2 секунди. Пусни тока. Ти май се станал с дупето нагоре. Не. Няма никой тука. В туалетната по-добре да няма. Насам също. Слизам в мазято! Я да има тока. Пуснат ли? Не, не е пуснат. Трябва да пуснете тока, маняци! Тук е 3 градуса. Тук намерих кост! Намерих тазобедрена кост! Май! Някой да снима! Това е. Нямам камера, стой, отивам да взема камера. Едва. Имаш ли камера? Айде, Сашко, фотографа, давай! Супер криво. Еми, смятай, не мога да снимаш. Три точки, кой ти каза, че мога? То дори не се вижда на моя екран, много яко. Но може да се вижда. Така. Пусна ли тока? Пусна, добре. Я да видим в гаража. За момента никакви следи. Добре, качваме се на втория етаж, най-вероятно е там. Да, кухнята е 3 градуса. Ти чуем шанса да е там. Сега ще видим. Тук има отварени врати. Има доста отварени врати на... А, отвори още веднъж! Ето тази му. В това в гаража има къде я закрим. Да, знам. Доста врати отвори на втория етаж, by the way. Абе, монстър, спри да пипаш, бе! Аз не пипам, аз седите гледам как се пипаш да се отвориш. Ела, ти намерихме стаята. Коя е? Точно е тая. Та тука? Да, беше минусове сега. Добре, значи температурите. Отивам да... Чайте, изключете всичко. И в момента е минусове. А, има гол стърбове! Има гол стърбове! Найс. Така. Да пред нея я штракам, ви бягате. Еми много ясно! Е, тото е само заплаха. Колко е? Две. Какво си я снимала? Не си я снимала ни веднъж. Чакайте, дайте всъщност да избършим от някоя мисия. Чакайте малко. Всъщност писа кендъл. Аз ще взема един кендъл. Давай, слагай да духа там. Трябва... вземи са... Чакай, с мъч стика трябва да почиста малко. Имаш и орбове, какво друго? И фризинг температури. Така. Сложих и да духне. Това значи, че трябва да има спирит бокс, гоустрайтинг... Леле, ако има гоустрайтинг е ревенант. Фингърпринтс и... няма шанс за EMF. Доц прожектор вземи! Вземете доц прожектор, трябва да сложим камери. Има шанс да има доц прожектор. Духнало е с мъч
Аз взех смъчстик, айде. Добре, аз ще видя. Може, ще служа една книга и ще говоря. Айде да направим ритуал монстър, еласа. Не знам това дали го знаеш, но има някакво ново нещо с мъчстика, ги успокояваш. Айде, чедо! Да ти накадим стаята! Амин! Да си жив и здрав! Ай, стига ти толкова. Do you love noodles? Да. Да знаеш. Are you here? Питай го на колко е. How old are you? Стъпи зад мен, майка! Монстър е! Монстър, вижда фингърпринтове, бе! Hello? Аз това гледам, няма. А на другите врати? Бивър? Чакай, служете камера. Sing baby. Служете камера, please, не. Sing baby. Абе, не го ли виждаш, че не говори, бе? Чакай, ще фърля един кръст за всеки случай. Можеш да го оцеля. Да, къде се спауна? Къде се спауна? Ей, тука. Точно къде доца. Е, сас... Пате! Отворете ме, тъпаци! Леле! Кой умря? Спокойно. Изяде кръста. Слагай бързо камерата и да се чупим. Сложих я. Някой затвори олигофрен вратата и се паникьосах. Ох. Яба! А монстре, дай да пием хапчета, Женска. Така, Сашко, стой тук, ние влизаме с хапчета с монстъра. Чакай. Още отваря вратата. Айде. Ти затраскай, ти доцу. Айде, сега ако няма фингърпринтове, значи няма да ги. Тя ще мин до сега 100 пъти. Ми няма. Отвори го тук, що? Снимай бързо. Е, нямам камера. Еее. Няма фингърпринтове. Да, значи оставам камера. Чакай малко, стой монстре! Другия вариант е, ако искат, че или някой от вас или аз ще вляза, няма бърка, да му говори и всички са извън къщата. Пак отвори. О, тук е долу зад. Чакай малко. Да, аз ще вляза да говоря с него. Защото имам най-високо саните. Стой малко. Къде е това говорилната? Къде е петройката? Ето го. Мета. Така. Стойте са. Are you here? How old are you? Говори! Не го чух какво каза обаче. Така, говори. Как може да е мимик? Кой ти каза? Не, няма да е мимик. Айде да влизаме да ни гони и да приключваме с тази. Чакай! Искам да видя само евиденса на мимик, какъв трябва да е. Да. А, дайте да изпълним последното. Ам, то има ли смисъл? Не. Трябва го предизвикаме. Не. Ай, сигурно. Не бе, правим го. Добре, правим го. Пранкваме го. Аре, сега ще му говориме, дама пика, появи се. А къде бягаме? Ми, нали викам към гаража, че има. Добре. Аз предлагам към мазето. Ами, тя да бяга към гаража, ние към мазето. Ами, хубаво, то в мазето няма къде да се скрити. Чакай малко. Ама сега ще се качвам или при нея да я викам или... Чакай да видя къде да се скрия, не ми давай зор. А то може би кръста трябва да го махнем вече, той май не го изял целия. Не, то между другото пак ще го... Не, няма да го изпълни. Ако не са спални, няма да го изпълним. Еми, аре, разкарайте кръста. Сега ще видим какво мога да го изгава. Лигата е малко бъд, бе. О, да, тя е само да се спални, той е кръста. Бяко прогорем. Бай му остава едно парче. Ама, аре, разкарайте го! А, така, сега, говори! Сашко, появи се! Че е пнес, има кажи смачи, да играете на криеница.
Някой умря. Кой умря? Ние съм аз. Еми Сашко. Аз съм... Къде умря Сашко? Не знам, май на втория етаж някъде я чух. Чакай, ела, излез, излез. Айде ви снимай тупа, ти смъчна ли? Как не съм го смъчнал, бе? Много рано си го пуснал. Нищо е още един. Айде пак да намерим и тупа и да го снимаме. Вземи камера, айде. Аз съм с камера. Опитах се да го снимам, а някакво май мигна и не го парк. Аз изобщо не го видях къде се спауна. Какво вибрира, бе? Къде умря Сашко? Май тука някъде стои. Тук е отворено. Ето я. Леле, пак по кореме умряла. Пу! Ай бързо. Бързо, за да мога да... Как беззвезди снимка е? Еми снима и газа за 3. Аз миналия път така направих. Аре, че ще умрем! Нали имаш смък, че няма да умрем? Няма го. Дъжи! Ие бре, комши! Айде вихаре! Виновна. И пак не се е изпълнило! Как да му го фърля на този с главата? Ама за това към по-добрия вървим. Еми, изпомряхме всички, разбира се. Аман! Човек, измъкнах му се, спря да ме гони и изведнъж се върна! Ти трябва да гледаш да се криеш и шкафовете, защото ти е малко по-несигурно, като се скриваш от страни. Аз си тръгвам и че ми не трябва. Добре, поне сме го познали, да. Кора Рок. EMF, ето Motion Sensor и Soul. Айде, забравихме нещо. Сантипи, освен нямаме нито един. Нищо. Ще го караме на гонки. Ние сме мъже, бе. Аз съм жена, термометър няма. Ето на глеца пак се взима, той да е с... А мен не ме интересува, че си жена. И термометър нямаме обаче. Кво е това? Ей, нам падна са motion sensor. Добре, че имаме. Така, айде. Ама ще му говоря, аз взех стои. Чай, са, не бързай. Включете тока първо. Че ще... Умрем преди да сме почнали. Тук има отворена врата. Леле, как се гърми! Пуснах ви тока! Много добре. Невероятно! А намерих коста долу в мазето, а някой да я снима. Ще дойде. Къде викате, че е отварал тук? Кога ще... Е, тука вляво е. Тука има ли? Така, тука е празно за момента. Празно, няма никой. Отворена врата в гаража, може да видите за фингърпринтове. Мале, тоя дух има две коли, бах ти богатия. Дай да му източиме дизела. То май не излизат... Има вудо кукла. Но и дай да боткам. Нема са, по-късно. Това с твоето боцкане ще измрем. Леле, каква буря.
Горе, горе има една широко отворена врата и лампичка свети. Шушана е там! Еми не знам, аз още нищо не съм открил. А, ето го! Тука, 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 тука! Спалнята! Спалнята на втория етаж! Колко имаме вече? Двойка, тройка. Четворка. Are you here? Are you here? А! Do you hear me? Няма. Тука трябва е. Чакайте! Изгасете, изгасете! Изгасете! Is that your favorite room? You wanna play a little? No? Okay. Еми, няма... А! Чакай, чакай! Голсторп! Голсторп! Един голсторп видях. Do you hear me? Ама ще спрете ли да светите, бе? Да, голсторп, бе. Мисля, че видях дъх. Голсторп. Мисля, че видях дъх, но не съм сигурна. Еми, върви, дишай! Еми, нямаме термометър. Чакай! Дишай, върви! Да! Има дъх! Има дъх! Фризинг температури! Чува музичка. Ето го! Ето го! Малък нещастник, жена! Снимай го! Момиче! Вампир мръсен! Умри! Умри, бе! Умри! Изчезна. Добре, фанали сме го по нея, въпреки че не се вижда изобщо на снимката. Така. Ами, добра работа бих казал. Давайте да се заселваме в стаята. А той тогава защо се спална там, при условие, че стаята му е на другия край? Ми нямам идея. Ти нормално ли в принципа? Soul Motion Sensor му служете. А взимам книга, взимам и трипод с камера. EMF 5 няма как да е. А, имаме проблем. Нямаме... Нямаме DOT прожектор. А, в мене май, ето. А, добре, трябва... Да сложа сега. Давайте. Малко на гадно място се спалма. На тука бе, монстър, на къде тръгна? Чакай, бъркай се. Е, тука ще я сложа. Така. Всичко сложихме. Имаме само един прожектор. Да. Давай, слизай да гледаме. Всичко сме сложили. Я, гледай. Гледам. Не е минала през солта. Минала е. Как бе, няма стъпка. А, ясно. А Motion Sensor сложи ли го? Да. Сложи го. Еби чакаме. Опа, мина! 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 Мина, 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 мина през прожектора! Мога да не го слагаш. Не, ми вече го сложих. А, около тебе е май. Да се радва. Не, не, това няма, това не ни помага по никакъв начин. Абе, що не видя дали е писал в книгата? Чакай, ще се върна. Давай, бързо. Опа, бегай! О, да, шоу. О, умря, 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 умря. И не, имаме евент сам. О, джи-джи. Кво стат? Ама, псалите ти падна резко. Ами, що ти видях, я снимах пак. А, колко, писали? Не, не е писала. Чакай, еми, нали беше freezing temperature с другото? Да, бе, голсторбо, бе. И нали сега мина през прожектора? Това няма значение какво общо има през прожектора, ми обясни. Еми, па ще е пак същото. Или Unreal, или Fingerprints. Писал, ако има Fingerprints е Hantu. Hantu. Еми, аре да влизаме да гледаме за Fingerprints-ове. Ма аз до сега гледах вече, няма никакви. Еми, добре. Пробайте пак да я говорите. Другия вариант е да говори. Някой ще се осмели ли да говори? Аз и дрънка вече, тя не ще. Айде, дайте ми, аз ще говоря.
Ама дайде да им фърлим кръст, освен. Вземи кръст, всички влизаме. Да, между другото, ще е най-добре. Вземи кръст. Така, а някой взе ли това за говоренето? Аз не знам къде. Там. Чакай. То ние нямаме. Ти на земята не е ли то? Не, май. Да, его бе. Как бе? А. Ей, Мозарето, вземи го. Айде. Абе, защо всички сме жени, бе? Ужас. Аз не знам къде мога да се скрия. Да му се не види. Всички шкафове сте запълнени с боклици. Ау, ужас. Хвърляйте там, къде се е спавнала. Изяде, добре. О, веднага го ръфна. Говори, давай, излез от стаята. Говори. Аре, говори, бе. How old are you? Are you here? How old are you? А, отговори, бе, твоята майка. Дайте си като нас да пробва. Ще почне някой да поиска да отвори, но друг не. По принцип ти свича борда. Say something. Питай го къде е. Where are you? За кой път да го питам? Where are you? Goodbye. Оф, чакай, дай. Не отговаря, няма да. Ти с твой английски. Сега ще те убия според мене. Are you here? Знаете ли какво? Давайте се махам ми, защото не говори. 100% не говори. И това кръста са прогорени до края. Бегайте! Спрали се кони? Спря, бегайте! Мале! Пак мина точно зад мене човек! Аз повече не влизам! И какво отбелязваме? Ама ние имаме лични тук. Какво? Ами, сигурно с ние спирит бокс. Еми няма... Ако е Ghost Writing е Revenant, аз няма да вляза кое е Revenant. Ама хора, това Dots Projector какво беше? Абе това къде трябва да мине на екрана бе, слепок! Е, нали беше минал? Не е минал, кога е минал? Нали ти каза, че е минал, аз не го видях, ти каза. Това е Motion Sensor, Dots Projector е съвсем друго нещо. Добре, не ги знам какви са разликите, бе, окей. Е, какво отбелязаме? Това може да се вести май. Той там ли се спасвамва? Защо? Защото то е с доста ниски температури, нали? Тогава се движи по-бързо при ниски температури. Пак ние колко пъти видяхме дъх. Кога ги видя два път, три пъти бе? В една стая? Еми да, нали аз първия път ми се престори и ти каза втори път. И по-друг ми влязох и видях и трети път. Оф, не знам. Юрей не е също, защото дост прожектор няма. Аз съм на 0 санти. Еми, освен Ханто да отбележим или Ревенант. Ама... Не мисля, че е Ревенант. И аз не мисля, че е Ревенант. Еми, значи Ханто и да се чупим. Добре. Добре. Що ми искаш да си тръгваш? Еми, не ми се умира втори път! Ето! Казах ви, че е Ревенант! Добре бе, казал си ни, че е Ревенант, а как го доказвам? Жени!
Ами до тук ще приключваме за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!